Съдбата на двама млади хора беше решена в съдебната зала, изпълнена с напрежение и тъга. Сиера Халсет, която е на 16 години, и приятелят й Арон Гереро, който е на 18 години, са застанали пред съдията, докато се разкриваше чудовищното им престъпление. Сиера е отнела живота на собствения си баща. Престъплението е ужасно и нечовешко. Тинейджерите нападнали Даниел Халсет с нож. Те дори са се опитали да манипулират тялото му в ужасяващ опит да прикрият следите. Взели са автомобила му, защото са искали да избягат от последствията. Това ужасно събитие се е случило през април 2021 година. Дъщерята е отнела живота на собствения си баща, човекът, който е трябвало да бъде неин защитник и наставник. Когато реалността на ситуацията е настъпила, мъката, недоумението в съдебната зала са били очевидни. Сиера и Арон са усетили как тежестта на деянията им са се стоварили върху тях, докато съдията е четял наказанието. Доживотен затвор с възможност за освобождаване след 22 години. Огромността на престъплението им, вредите, които са били нанесени и разбитият живот, който е оставал след себе си, са изисквали най-тежката присъда, която законът е можел да позволи. Окръжният съдия Киара Джоус признава Сиера и Арон за виновни, след като и двамата признават за престъплението. Наложена е максимална присъда от доживотен затвор с възможност за предсрочно освобождаване след 22 години. При изтичането на наказанието в съдебната зала е затеял дъх, като всяка стричка е звучала с тежестта на деянията им. Сиера е изглеждала незаинтересована, поведението е показвало, че не й пука, а Арон от друга страна е изглеждал, че се срива под тежестта на вината си. Онова, което бе тласнало Сиера към такова ниво на дистанцираност, остава в мислите на присъстващите. Как човек може да открие способността да върши зло в своята собствена кръв? Медийната лудост около случая бе достигнала трескава височина. Извън сградата на съда, влогърите с големи YouTube канали са разследвали спецификата на престъпленията, като са добавили своята собствена интерпретация и мнение. Разказът е привлякъл вниманието на обществеността с зашеметяващите си обрати и неразгадаеми дълбочини, но на фона на медийния цирк е било изключително важно да не се изпуска от поглед голямата тъга в основата на ситуацията. Едно семейство е било съсипано, животът на един баща е бил безмилостно откраднат, а общността е останала да се съвзема от последиците. Фокусът е трябвало да остане върху паметта на Даниел Хелси и дългият път на изцеление, който е очаквал засегнатите. Когато вратите на съда са ги затворили, Сиера и Арон са били отведени да започнат да излежават своята присъда в затвора. Тежестта на действията им е щяла да ги последва, напомняйки им за непоправимите щети, които бяха нанесли. Ако някога можеше да се намери изкупление, то ще да бъде дълго и мъчително пътуване. Филип Чизъм. Филип Чизъм, когато е само на 14 години, ужасява държавата с ужасните си деяния, които трайно ще променят живота на всички замесени. Колин Рицер, която е жертвата, е била не само учителка по математика, но и модел за подражание в гимназията в Данвърс. Тя нямала представа, че собственият ученик ще бъде виновен за отнемането на живота й. Тежестта на жестоките и безмилостни престъпления на Филип е оттекнала в съдебната зала, когато съдията от Върховния съд Салем Дейвид Лой е произнесъл наказанието. Животът на Колин Рицер, изпълнен с тих героизъм, е бил признат от съдия Лой, който подчертава, че вълните на тази трагедия никога няма да спрат да се разбиват в бреговете на участниците в нея. Тежестта на престъпленията на Филип са изисквали твърд и непоколебим отговор от страна на правната система. Защитникът на Филип се е опитал да изгради разказ за психично заболяване, целящ да обясни необяснимото престъпление. Съдебните заседатели обаче категорично са отхвърлили това твърдение, считайки го за напълно отговорен за своите деяния. В резултат на съдебното производство Филип получава доживотна присъда с възможност да бъде освободен след 25 години. Освен това, той е осъден на 40 години затвор за своите обвинения в жестокост и грабеж, с които се е сблъскал. Майката му, Даяна, е плакала безмълвно насред драматичния сценарий в съдебната зала, борейки се с осъзнаването на поведението на сина си. Обхваната от тъга и вина
вина, тя е използвала случая, за да изрази най-дълбоките си извинения към семейство Рицар, признавайки непоправимата болка, причинена от ирационалните решения на сина й. Нейната скръб е изпълнил въздуха, подчертавайки опустошението, причинено от действията на Филип и за двете засегнати семейства. По време на целия съдебен процес Филип е запазил стойческо поведение пред съда. Визията му е наподобявала тази на играч на покер, който потиска емоциите си. Липса на скръб или съпричастност е предизвикало шокови вълни в съдебната зала, като е оставил много от присъстващите в недоумение и търсене на обяснение. Как може едно малко дете, което е изглеждало безчувствено, да извърши такова отвратително деяние, без да помръдне? Случаят с Филип е смразяващо напомняне за злото, което се крие дори в най-наивните хора. Ужасяващият характер на действията му и липсата на разкаяние хвърлила сянка върху съдебната зала, пораждайки безпокойство относно сложността на човешкият мозък и възможността злото да се прояви на всяка възраст. Съдебната зала замлъкнала, когато чукчето е ударило, запечатвайки съдбата на Филип. Тежестта на трагедията е витаяла във въздуха. Джеймс Фейродир. Джеймс Фейродир е ненормален младеж с странна фиксация върху това да се превърне в прочут сериен престъпник. Осъден е на 27 години затвор за извършването на брутална смърт на двама невинни души. Трагично. И двете жертви умират от неговите ръце, което трайно го белязва като извършител на ужасни престъпления. Джеймс Атфилд е първата жертва на жестоките му нападения. Той претърпява необратимо увреждане на мозъка и е нападнат от Фейродир на 24 март 2014 година. 3 месеца по-късно Джеймс нанася нов удар, като този път се насочва към Нахид Алмания, 31 годишна саудитска студентка в университета в Есекс. Серията му от насилие обаче е спряна, когато е заловен през май 2015 година, докато планира трето нападение. Той не се разкаива, свободно заявява участието си в двете престъпления и се признава за виновен по обвиненията. Джеймс е извършил тези ужасни жестокости на 15 годишна възраст, докато учил в академията на Колчестър. Юношеските му години са помрачени от тормоз, главно заради големите му уши, и той се сблъсква с допълнителни предизвикателства в училище, включително дислексия и аутизъм. Макар че тези трудности хвърлят светлина върху емоционалните му проблеми, те не оправдават или извиняват неговата планирана жестокост. Изненада. В началото на изповедта си Джеймс не изразява особена скръб, като подробно описва фактите за действията си без съпричастност или съжаление. Джеймс поискал обжалване въз основа на възрастта и умствената си компетентност по време на престъпленията, в опит да намали суровостта на наказанието си. В крайна сметка обаче аргументът му е отхвърлен, като се подчертава огромността и покварата на деянията му. Съдът е постановил, че престъпленията му са твърде чудовищни, за да допусне такъв подход, като потвърди тежестта и уместността на наказанието, което е получил. В случая Джеймс е отразяващо напомняне за злото, което може да съществува сред младите умове. Тревожното му желание да се превърне в известен сериен престъпник подчертава рисковете на необузданите мечти и потенциала на неописуемите разрушения. Отказът на жалбата му демонстрира отдадеността на обществото да държи хората отговорни за техните деяния, независимо от възрастта или посочените умствени утвърждения. Нехемия Григо. На 15 годишна възраст Нехемия Григо извършва ужасяващо деяние, който разрушава самите основи на семейството му. Той отнема живота на своите родители и тримата си по-малки братя и сестри в ужасна трагедия, случила се през октомври 2015 година, като ги подлага на жестоко нападение с две различни оръжия. Огромността на постъпката му е изпратила шокови вълни в квартала, оставяйки всички изумени. Осъзнавайки сериозността на постъпките си, Нехемия смело се признава за виновен за участието си в катастрофалната трагедия. Съдията от семейния съд първо поискал наказание, подходящо за възрастта му, тъй като по време на престъплението той е бил младеж. През 2019 година предишното решение е отменено и Нехемия е наказан като възрастен. По време на задържането си Нехемия избира да се подчини на полицията без присъствието на адвокат. В честното си признание той твърди, че действията му са били мотивирани от дълбока омраза към майка му. Бруталността на престъплението, както и фактът, че е имало няколко жертви, оправдават неговата присъда до 120 години затвор. В крайна сметка Нехемия е осъден на 3 едновременни
доживотни присъди, като са му зачетени 6 години и 285 дни, които е излежал преди това. Това е означавало, че ще трябва да изтърпи поне 30 години в затвора, преди да има право да бъде освободен. Той е стоял тихо, докато наказанието му не е било изречено на глас в изпълнената с емоции съдебна зала. А стоицизмът му може би е прикривал вътрешната му агония. Той все пак е намерил време да изрази съжаление и да се извини на семейството си. Според докладите от съдебното заседание, Нехемия е говорил меко и е бил дълбоко засегнат. Този образ е допринесъл за сложността на трагедията, като поставя под въпрос разбирането на обществото за причините, които стоят за такива чудовищни престъпления. Макар че е трудно да се разбере напълно дълбочината на мъката на Нехемия и психологическите обстоятелства, които са го потикнали да извърши такова отвратително престъпление, неговите извинения загатват за скръбта му от безвъзвратна загуба, която е причинил. Историята на Нехемия служи като поразително напомняне за крехкостта на човешкият живот и непредсказуемото на човешкото поведение, особено сред младите хора. Тя подчертава критичната необходимост от всеобхватни системи за подкрепа на психичното здраве, програми за ранна интервенция и семейна намеса, за да се идентифицират и решат основните проблеми, които могат да доведат до такива катастрофални последици. Ти-Джей Лейн. Ти-Джей Лейн е бивш ученик от гимназията в Чардон, който е разрушил живота на много хора, когато е извършил ужасен акт на насилие на 17 годишна възраст. На 27 февруари Лейн отнема живота на 3 ученици от гимназията в Чардон и ранява още 3. Свидетели съобщават, че Лейн е имал лични проблеми с една от жертвите си, тъй като са пътували в един и същ училищен автобус. Лейн, който е бил въоръжен с пистолет 22 калибър, нападнал учениците. Действията на Лейн имат сериозни последици. 2 от ранените ученици са настанени в болница, като единият от тях остава трайно парализиран. Физическите и психическите белези, нанесени на оцелелите, оставили целият град в шок. Първоначално Лейн е вкаран в затвора като непълнолетен поради възрастта му по време на престъплението, в очакване на решението на властите дали да го съдят като възрастен или като дете. Жестокото му нападение е отнело живота на Дани Парметър, Ресел Кинг младши и Димитриус Хулин, лишавайки ги от светли перспективи за остатъка от живота им. Изненадващо, Лейн не е показал съжаление за поведението си. В съда той е бил облечен с синя риза с копчета, само за да изложи на показ обезпокоителното послание, изписано на бялата тениска. Тази дума не само е описала действията му, но е увеличила травмата на семейството на жертвата, когато е получил възможността да говори в съда. Забележките на Лейн просто са задълбочили мъката на семейството на жертвата. Вместо да изрази съжаление или да потърси прошка, той е направил груби и обидни изявления, които са изострили раните. Той дори се е смял безчувствено на майката на една от жертвите, която смело е представила своята история. В крайна сметка Лейн се признава за виновен по всички повдигнати срещу него обвинения. Сериозността на престъплението му е изисквало той да бъде наказан по подходящ начин. Съдът осъжда Лейн за 3 доживотни присъди без право на предсрочно освобождаване, който гарантира, че той ще прекара остатъка от живота си в затвора. Масовото убийство в гимназията в Чардон е разтърсило основите на града и на цялата държава, подхранвайки лична неприязън и изкривена психика. Той е разкрило уязвимостта на образователните институции и спешната нужда от по-строги мерки за безопасност и грижи за психичното здраве на учениците. Питър Курти. Питър Курти е само на 13 години, когато се превръща в един от най-младите и жестоки престъпници в Обединеното кралство. След като съдията премахва заповедта за ограничаване на докладването, детето е идентифицирано и осъдено на максимум 12 години затвор за жестоката смърт на Гленис Бенсли. Записът от камерата за видеонаблюдение показва как Кърти напада и отнема живота на Гленис Бенсли. След ужасното престъпление, младият престъпник избягал в близкият парк Сметхуик, Уест Мидландс, където нагло се е похвалил с отвратителното нападение.
Огромната бруталност на престъплението е шокирало обществото и е съсипало семейството и приятелите на Бенсли. Зохеб Маджид, съучастник на Кърти, също е признат за отговорен за участието си в престъплението. Маджид е получил присъда от 10 години, лишаване от свобода. По време на произнасянето на присъдата, съдията Джон Уорнър е наблегнал на бурното минало на Кърти, като е подчертал липсата на ограничения и структура в домашният му живот. Съдът заявява, че родителите на момчето не са успели да признаят сериозността на неговите деяния, прехвърляйки вината на други и допринасяйки за нежеланието му да поеме отговорност за своите престъпления. Според съда, Кърти и Маджид са объркали Глинис Бенсли с мъж поради облеклото и прическата. След съдебния процес Кърти е признат за виновен за престъплението. В миналото Кърти е имал агресивни изблици и предишни присъди за опит за кражба, нападение с цел кражба и побой, което е обезпокоително предвид младата му възраст. Тези обезпокоителни констанции пораждат опасения относно причините, които може да са повлияли на агресивното му поведение. Безсмислената и ужасна смърт на Глинис Бенсли е оставила семейството и в траур и в търсене на отговори. Кевин, нейният брат, е изразил шока и тъгата си, като е подчертал, че Глинис е вървяла по този път в продължение на 30 години без инциденти. Загубата на скъп член на семейството никога не е лесно, независимо от възрастта на извършвателя. Главен инспектор Сам Ридинг, който е ръководил разследването, е подчертал, че Кърти и Маджид са възнамерявали да използват насилие срещу всеки, към когото са се насочили. Синхронизираните им действия, които са пристигнали на място на инцидента в рамките на няколко секунди един след друг, са били заснети от камерите за видеонаблюдение. Трагично е, че Глинис Бенсли е станала неволна жертва, избрана на случайен принцип по двойката, която е объркала с мъж, носещ златна гривна. Както виждате, престъпленията не водят до нищо хубаво, а животът, който живеем ние в момента, е един от най-разцъфтелите. Трябва да се радваме, да оценяваме живота и да оценяваме близките си хора, защото в противен случай последствията не са никак добри. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Споделете долу в коментарите, а ако сте сметнали, че видеоклипът ви е бил интересен и образователен, бих се радвал да се абонирате за канала ми с камбанка, тъй като ще получавате известия за всеки един нов качен видеоклип от мен. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!